Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на TikTok. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона и не забравяйте да се абонирате, ако сте нов в канала, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така може да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на игри от OZON.BG и промокодът HEX за отстъпки в Desktop.BG. И още нещичко. В предният епизод ви попитах къде желаете да гледам TikTok. В сайта или в мобилното приложение. Тъй като имаше много желаещи и за двете, днес ще ги комбинираме. Започваме с сайта и после влизаме в приложението. Ако се чудите каква е разликата, тук в сайта ми излизат повече български, а на мобилното ми приложение ми излизат повече на английски, тъй като оригинално регистрацията ми беше направена в Англия, когато бях. И въпреки, че в момента съм си направил региона български, почти не ми излизат български. Добре, да видим какво ще открием. Мамо! Да. Свири се, мамо! Тебе си свирима. Мя аз бе, мамо! А своя натулка, за да видя, че кухата. Мамо! А, не мога, ужас. Ех. Скоро ще се виждам с някой от хората, дето снимат в TikTok. И ако се престраша да снимам нещо, ще го видите в профила ми. Само 95% мога да го направят. Какво? Това последното нещо не го разбрах. Така и сега. Ето де! Горе-долу се получи. Ето така. Този ги върза. Пляс по един шамар. Оле-ле! Ужас! Имаш две точки. Тук е глухия, тук е слепия. Като тръгна, казваш стоп. Стоп. Това какво е? Стоп. Стоп, бе! Стоп! А това е глухия! Оле-ле! Така можеш да прецакате някой и да го надраскате целия. Ай! Ще му кърти зъба. Алеле! Айде, измяха хората. Това е ръка, която яде мандарина. Леле, майко, много готино е направено. Ама сокчето не са го довършили накрая. Сега някой ще направи така, че телевизорът да изглежда все едно се е прецакал, нали? Не. Плясна ли го? Я чайте да видя пак. Окей. Бягай. Защо не поглеждаш, бе? Остави тоя телефон. Ох, така ще я цапардоса. Очаквах по главата. Ай! Това е яко. Ушите ми. С водата беше най-яко. Какво ще правят тука? Създават случайен герой. Това ще бъде интересно. Добре. Той... Това жена ли трябва да бъде? И сега, крайният резултат е...
много яко се е получило! Бабо, не мога да разбера защо не ми готвиш хубави храни. Значи хората ядат суши муши, не знам си какво аз тук ям боб. Срамота направо, аз съм звезда. Какво не му е хубавото на боба? Аз си го обожавам. Аз казах ли, че да не си играеш с погледните? Играя, сега тато ме бия. Айде! И майка му да го набия, разбира се. Айде на проверка! Провериха и полицайчето! Висилка. Ледена близалка, опитвал ли си? Между другото... Да! Бутал съм си такива работи в устата. За жалост! Не! Добре, до тук ще спрем с тези от сайта, защото днешният трендинг беше изключително скучен. Да видим в другият какво ще намерим. Леле, това се спука! Къде си застанал ти, бе? Въй... По-добре бягай от тука. А той се смее. Защо не? Закачи си чорапа. А ако си го забеше за бол в крака, не знам. What? Кой го е направил това? Доста готино измислено. Това романтично ли трябва да бъде? Не успяха. Аз, след като съм пипнал куче. Как съм смихнал? Какво е сладко! Кензи, can I see your necklace? Yeah. Yeah, this one. Guys, this is the first necklace I ever got her. Like the first jewelry, I think, right? I think so, one of the first. Can I see it? И това е едно от първите, които той е взел. Yeah, be careful, Jake, it's special. Добре. Keep walking, let's go. Айде. На нея е студено. I'm very cold. И на него му е студено. О, не. О, не. Bro! No! Направи се, че го изпуска. Dude. We can get this up, I think, right? Oh my. Dude, no seriously. Това е много гаден пранк. Oh, this is really heavy. I'm so sorry. То дори да вдигне шахтата. When should I tell her? Oh, what if I actually drop? Babe, I feel awful. Ой, колко е тъжна. Кензи. Така като се замисля, искам да ви питам за хората от вас, които имат приятелки, кои са най-гадните номера, които сте им правили? Може да напишете долу в коментарите, защото ми е интересно. I call little spoon. I call middle right spoon. I call middle left spoon. Те нормални ли са? Actually guys. Yeah. Can I be big spoon? Yeah. I think so. Can I? Куку. Ужас. Ела, ма. Както я се наврял там, бе. Въпреки че това е ламбо. Бургер, бургер. И как бързо се изправи за бургера. Тук сме в самолет. Какво прави тая? Добре, ако някой я види от стюардесите, няма ли да ни направи забележка? What? Майчице мила. Ааа...
Добре. Успешно седна. Браво. Уи. Иска храна. А защо е толкова сладко? Миличкото. Скъпи? Ахо, гледа футбол. Отново продължава Имобили, излиза на ударна позиция. Айди бе, айди бе! Да, кажи. Ако не ми вземеш рокли за Свети Валентин, ще изляза гола навънка. Знаеш кво? Така и така ще излизаш. А, вземе две бирите са свършили. Просто так. Майко мила! Кучето се опитва да излезе. И се плаши, обаче вратата му отворена. Леле, що за тъпо куче? Ама как фичи, все едно го убиват! Боже, боже! Когато си сложиш лицето на приятеля си и... What the fuck, Ел? О, това е гадно! Браво на момичето! Измислила е нещо поне. Тук що направих откритие. И то е? Защо мъже и жената никога няма да се разбират? Ако мъжете, ние сме една права линия, то жените не са права линия, са направо така ляво, дясно, напред, назад. Така е? Не мелеш. Например, ако мъжа каже добре съм, означава добре съм. А ако жената каже жената... добре съм, мамка му направо спасявай се наистина. Добре съм при жената означава 700 000 неща. По-добре отиваш, звъниш на майка, сестринка, си леле с баща, с брат, с сестра си и кажеш, че ги обичаш, защото скоро няма да си жив. След като ти кажа, че е добре, трябва да направиш най-сложното математическо изчисление, за да разбереш какво се случва всъщност, човек. Damn! Друг прост пример. Ако жена се приближи към мъж, който вече я харесва, трябва просто да му каже харесвам те. И той ще ти отвърне със същото. Да. Ако мъж трябва да се приближи към жена, която вече го харесва, и той трябва да й каже нещо. Damn! Трябва да е измислил най-добрите думи за зарибявка, трябва да е на нещо, което да я впечатли, защото всичко под о, това е невероятно, няма да я заинтересува. И ако си мислите, че най-сложното нещо на Земята е някое изобретение на науката, не! Жената е най-сложно конструираното животно на света. Точно така! Животно даже! Пак ли ненормално куче? Това е дявол! Въй! Ако моето куче прави така, ще го затворя някъде! В мазето най-вероятно. Просто нормална публична туалетна. Но изглежда много яко. Огледална е. О, и отвътре ти виждаш всичко. Вие представяте ли си, ей така навън да си седнете, да ходите на туалетна. И да виждате всички около вас. Много ще бъде странно. Аз не бих се отпуснал в такава ситуация. Част втора. От кое? Явно някакви пранкове са правили преди това. Въй! Осъзнавате ли колко време трябва да се чисти след това? А, той ще се пребие още малко. Не им завиждам после с чистенето. Браво, браво. Я да видим част първа. А, той тук е правил подготовката. И от тези малките сега ги изсипва в голямата. Добре. Обаче има и час 3. Когато вече всичко е свършено. Ух. А, вече и чистят даже. Ненормалници, какво да кажа. О, когато пуснеш душа. И трябва да го контролираш. И накрая се изкъпеш. Това е яко предизвикателство, кой ще удържи душа най-много време. О, когато си твърде висок за колата си, той човек колко е висок, бе? Той изглежда грамаден. Ай. Изобщо как вижда къде кара, ако не е тайна?
Хора, до тук ще приключвам с днешния епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!